Ох, тук едни гадни плажове. Грозни, гадни, мръсни, застроени. Гледай какво става. Тук нема туристи, нема бетон. Не ми харесва тук. Много е гадно. Нема бетон, нема хотели. Гледай. Тук в Гърция се умрели от гъдел. Гледай. Плаж след плаж след плаж. И то диво. То нищо нема тук. Друго си едиш в България на Слънчака. Хотелче да видиш. Да. Хотелче, бетон. Да, бетон. А тук какво някакви дървета тук? Гледай. Нищо нема. Мъка. Деба, тия гърци, нема да се оправят. Да ги запознаваме с нашите, да знаят какво да правят. Гледай го капитана отзад. Да, тук според мен трябва да дойдат български бизнесмени да им застроят малко, да таковат. Да се поправят работите. Плаж да искаш, плажове да искаш, гледай. Дива работа. Диваци. Диваци. Гледай да не изджасаме някоя скала отдолу. Гледам. Тук сме добре, дълбоко е. Дълбоко е, къде минахме тук покрай тебе, виж ги. Що не ги виде? Не бе дълбоко бе, дъното е на Минахме покрай едни скали, нали ги видях? 5 метра бе. Тук на 50 сантима. Абе топ. Щех да ги видя. Деба тия гърци, не могат да си застроят тук. Вместо го наблъскат с хотели до хоризонта. Ама това бая зор ще видят, като гледам кой е. Бая зор ще видят. Връзваме по едно чепаре, отиваме да вадиме тия нашите. Да. Сафрида. Да. Красота. Кучерита. Морска кучка. Морска. Содоранка.